Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем един експеримент, който решихме да направим в нашата градина, а именно един много бюджетен вариант на повдигната леха. Ние предпочитаме повдигнати лехи и плануваме в определен момент да направим такива в цялата градина. Все още се колебаем дали да бъдат направени от дърво или от бетон. А ако са от бетон, то най-вероятно ще бъдат декорирани с щампован бетон от външната страна. Направата на повдигнатите лехи обикновено отнема време, подготовка и финанси. Затова трябва да се обмислят много добре и внимателно къде и как да бъдат разположени, както и от какво да бъдат изградени. Именно заради това, за сега смятаме да експериментираме само с един много по-бърз и бюджетен вариант за повдигната леха от дървени колчета и дренажна мембрана. Нашата леха ще е с ширина 110 см и дължина 4 метра, а ще е висока 40 см. Всичко, което е необходимо, са стари налични дървени колчета с дължина около 1,30 м, малко канап, свински опашки, както и дренажна мембрана 2 метра на 2,5 метра. Защо да отделяме толкова време и усилия, за да направим повдигната леха, когато земята така или иначе си има създадена среда за отглеждане на плодове и зеленчуци? Ползите от повдигнатите лехи не са никак малко. Затова и те оправдават всички положени усилия за тяхното създаване. При тях вие можете да контролирате почвата много добре и успешно. Първите слоеве на повдигнатата леха действат превантивно срещу появата на нежелани треви и растения. По този начин се елиминира нуждата от непрекъснато плевене. В повдигнатите лехи вие създавате благоприятна среда за растенията. Когато има предварително създадени пластове в лехите, това спестява усилия и обработването на земята преди засаждане на културите. Орането е напълно противопоказно в този случай, защото може да повреди естествените почвени слоеве и да унищожи живота в тях. Когато лехите са повдигнати, всички ценни свойства на земята са запазени и няма необходимост от допълнителна обработка. При тях можете да контролирате появата на вредители, като картици и попови прасета. Ако в основата на повдигнатите лехи се заложи ситна мрежа, то така вие ще спрете евентуални нашествия на картици, попови прасета при вашите растения. При традиционното градинарство отглеждането на растения зависи изключително много от метеорологичните условия. При твърде много валежи почвата се преовлажнява и заблатява, а всеки период на суша води до засушаване и изсъхване на почвата. Този тип лехи по-лесно се дренират и абсорбират влагата, и така корените на растенията и обитателите на почвата се чувстват много по-добре. Лесният достъп е следващото предимство на повдигнатите лехи. При тях може да се регулира височината така, че да бъдат максимално достъпни и удобни за работа. Може да се избере до каква височина да се издигат лехите и това значително да улесни работата на по-късен етап. Те са перфектни за градинарите, които имат болки в областта на кръста. Освен това, разполагате с ограничено пространство, което можете да достигнете лесно от всяка една точка. Веднъж създадени, по този начин лехите се ползват в продължение на много години, без почвата да се уврежда и да има нужда от повече обработка.
Това е още един начин, по който може да си спестите усилие и време. Повдигнатите лехи е същевременно и най-лесният начин да се преборим с страдащата земя, която е загубила своите плодородни качества. Независимо какъв е проблемът на почвата, дали има много камъни, плевели или просто е изтощена и изтъняла, или пък искате от тревна площ да преминете към зеленчукова градина. С повдигнатите лехи можете да решите всички тези въпроси благодарение на многото пластове, които те притежават. Ако искате да се пробвате в градинарството, но не разполагате с достатъчно място, повдигнатите лехи са подходящ вариант. Те са перфектни за усвояването на малки пространства. Ако използвате дървен съндък, можете дори на терасата в блока да отглеждате плодове и зеленчуци. Повдигнатите лехи са чудесен вариант при терени под наклон, защото задържат водата и предотвратяват ерозията. Заедно с всички технически ползи на повдигнатите лехи, те имат и декоративна функция. Създават много приятен уют и красота в градината. С тях лесно можеш да вмъкнеш малко креативност и изобретателност, като създадеш различни форми и фигури. При изграждането на повдигнатите лехи трябва да се внимава, те трябва да се планират много правилно. За да използвате пълноценно вашата леха, добре е да знаете предварително какви грешки е възможно да допуснете. Още когато правите градината, определете пътеките за удобно движение. Кои ще бъдат централни и кои съседни. В първия случай централните пътеки трябва да са достатъчно широки, за да преминат колела, косачки, култиватори и всякаква друга техника, която ще ви е необходима. Преминаването по страничните пътеки също трябва да бъде удобно, с акцент върху борбата с плевелите. Поставете някаква преграда по пътя на плевелите. Може да поставите картон и да го мулчирате отгоре с слама или нарязани игли. Задачата е да се получи чиста повърхност, по която е удобно да се ходи, като същевременно се наторява почвата с органични вещества. Не гонете прекалена ширина. Уплътняването е враг на растенията и уврежда здравето на почвата. От тази гледна точка би било грешка да се правят твърде широки лехи, защото ще трябва да стъпите на земята, за да се грижите за растенията, които растат в средата на самата леха. Повдигнатите лехи не трябва да надвишават метър, метър и 10. В този случай може лесно да достигнете до центъра от всяка една позиция. Дължината не е толкова важна. Дали ще бъдат
примерно 2 метра и половина, или 3,5, или 4, или 5, няма кой знае какво значение. Дълбочината на лехите може да бъде различна, но не трябва да бъде по-малко от 15 см. Повечето градински растения се нуждаят от минимум 15 до към 30, за да могат да развият своите първични корени. Имайте предвид, че много от растенията пускат финните си корени доста надълбоко. Репичката, колкото и малко да изглежда, корените й могат да достигнат до метър, метър и половина. Така че отдолу не затваряйте самите лехи. Оставете възможност на корените да могат да стигат дълбочина. Не пестете от подобряване на почвата. Това, че лехите са по-високи от останалата част на парцела, не означава, че са и по-добри. Помислете добре от какви строителни материали ще изграждате самите лехи. Гнилото дърво може да съдържа патогени и вредители, които определено няма да са най-добрият избор. Изберете дебели, устойчиви на гниене дъски и се запасете с дървени колчета. Преди да построите лехата, поставете на това място слой картони. Те ще ви помогнат за по-лесното овладяване на плевелите в началото. Без достъп до слънцето, плевелите ще загинат след около 5-6 седмици. Най-простият дървен контейнер се сглобява буквално за няколко часа. Поставете дървени колчета във всеки един от ъглите и на всеки 30 см за по-дългите легла от вътрешната страна. Забийте коловете около 60% в земята. Обърнете внимание на каква височина са коловете, в противен случай леглото ще бъде доста изкривено. След това подсилете най-ниските дъски на 5 см под нивото на земята. Вземете подцинковани пирони или винтове, за да закрепите дъските към самите колове. Добавете допълнителни редове дъски, като ги фиксирате по същия начин. Друг бърз и евтин метод за изграждане на повдигнати лехи е използването на бетонна конструкция. Изграждането на такива лехи има допълнителен бонус. Бетона дава допълнителна топлина и е идеален за отглеждане на средиземноморски билки, като розмарин, лавандула и така нататък. За да запазите по-дълго дървото или бетона, от вътрешната страна на лехата може да сложите дренажна мембрана,
която да запази влагата от лехата, да не увреди самата конструкция. Може би вече се досетихте, че в нашия случай използваме само този предпазен слой, с който изграждаме повдигнатата леха. Бързина и ниска стойност, но за сметка на здравината и издръжливостта. Цялата леха, в нашия случай, е на обща стойност малко над 15 лева. Както виждате, самата леха вече е почти готова. Остава само да се сложи финалния най-горен слой от компост, преди да се насадят самите растения. Това направихме, за да построим нашата нискобюджетна повдигната леха. Дано да сме ви били полезни с това видео. Ако ви допада и искате да гледате още подобни видеа, може да се абонирате за канала ни, а натискането върху камбанката ще ви известява за всяко наше ново видео. Чао и до скоро!